А, следващата част, която е много, много важна, това е менеджмент. И най-вече това, което като поведение по време на оценката на представянето трябва да има менеджмент. Подготовката. Подготовката е свързана не само с това да си изясним и да сме еднакви в разбирането си за ценностите. Защото по отношение на целите и компетенциите там са ясни. Обикновено това са хора с технически опит, които знаят какви са техническите изисквания и не само. Но когато става въпрос за ценности, трябва да знаем и да сме подготвени, защото рисковете на живото предаване до сега в може би стотици, може да ви звучи така малко голяма цифричката, но със сигурност над 200 срещи съм присъствала на оценка на представянето на колеги и винаги има рискове хората да се почувстват засегнати. Ето тогава всъщност е момента, в който менеджера и разбира се човешки ресурси да дадат това разграничение между работното поведение и човека като такъв. Затова е нужна подготовка, за да може самия менеджер да има готови примери за това, защо е дал една или друга оценка, защо е направил един или друг коментар. Разбира се, добрите менеджери това го дават в ежедневната си работа. Но когато се съберем, когато си говорим вече и заедно с човешки ресурси, тогава това е един процес, в който завършваме развитието на човека до този момент, ако мога така да кажа в кавички, разбира се, какво се е случило и започваме нов период, в който той може вече да си постави и нови цели. Процес на уеднаквяване на понятията и възприятията. Точно това се случва на тези срещи, особено когато говорим за частта, свързана с ценностите. Да, ти беше ни споделила, че всъщност едно е, нали, да попълним всички полета в системата, които очевидно са плод на дълги разговори и на много прецизиране на всяка една конкретна дума, която описва ценностите и проявленията, но съвсем друго нещо е, когато всъщност вече имаме попълнените оценки, как ще се проведе разговора между менеджера и служителя на базата на това, което виждаме в системата. И си спомням, че ти използва една така много интересна аналогия, че буквално по време на тия срещи се движим по острието на бръснача, защото винаги има шанс, когато става въпрос за оценка по ценности, да засегнем някакви много дълбоко изконни човешки истини за хората, които стоят срещу нас. Как вашия екип, не знам дали сега е момента да те попитам това, но как вашия екип на HR професионалисти подпомагаше менеджерите в този процес? На какво ги научихте? Как тази тънкост на воденето на човешкия разговор, защото системата ще ни я покаже след малко като скриншоти, но как им помогнахте да ги провеждат тези разговори, така че всъщност тази система да има смисъл за всички тях? Някои от менеджерите, трябва да съм така, в смисъл честна съм с вас, някои от менеджерите им е много неловко да водят тези разговори. Тогава всъщност изцяло човешки ресурси поемат тази задачка. Какво правим ли? Много ясно отделяме, че това е работно поведение. Предизвикваме човека да се сети или да се върне назад и да си припомни в една или в друга ситуация какво е, как е реагирал, защо е реагирал по този начин. Има ли някакво поведение, което си е позволявал, защо си е позволявал това поведение, какво. В един момент, малко или много, когато говорим за ценностите, трябва да бъдем изключително внимателни и да бъдем, да не даваме съвети. Да не даваме лични съвети, така да го кажа по-скоро, да даваме какво, ето виж, ако така се отнесеш, може би това ще бъде. Препоръки. 1, 2, но никога съвети. Утре вече трябва да работиш ето така. Или трябва да се държиш по такъв начин с колегата. Не. Препоръка за това какво би било. Дори той или тя, нали, да го предизвикаме да задаваме въпроси, за да може човека сам да стигне до това, което ние искаме. Затова казвам, че подготовката на менеджерите е много важна. Да задаваме въпроси.
дори да използваме коучинг техники, не дори, а използваме коучинг техники, за да можем да накараме и хората и да се почувстват по-спокойни и че не са оценявани като хора, а само работното им поведение.